Аз вчера пристигнах. Днеска трябваше разтовара. Тия викат, влези и откачи го ремаркето. Вика, референцията ти е така. С откачане на ремаркето, сутринта ще си го вземеш. Чай да снимам. Много рана пломбата. Да не кажат утре нещо, че не е. Защото е на Амазон скъпа стока. И тако, оставям им горе маркето тук и сутринта ще дойда да го взема вече разтоварен. Чай, аз откачих ли кабелите? Откачих ги. Чай, че аз къвто съм разсеян, ама не, откачих ги кабелите. Давай, да. И така, това е Амазон. Не са забранили да се снима, няма го в това, че не трябва да се снима. Ама за всеки случай аз ще сваля телефона.